Що не спите, бе, приятели? Няма да спиме, разбира се. Имаме още час и половина до 4 сутринта. Мисля, че с пълна сила в ефира на най-яката независима медия в България. Бокс TV и така. Продължаваме нататък с играта, разбира се. Кой ли ще ни свали надолу в мазето? Да чуем следващия зрител. Ало. С кой ще слезем в мазето? Ало. Ало, здрасти, Роро. Здрасти. Кой е там? Аз съм Ванката на Валю Врачеда, където преди малко се обади, където се обещахме да готвим. Ти си другата половина. Да, ние един след друг ни се редуваме. Ванка, само си говориме за ядене, нищо не направи ти за нас тази седмица. Искам да ти кажа, че току-що правих суши, обаче аз имам един проблем, не мога да ям с пръчки и в момента Брачеда ми се смее много тук вкъщи. Чай сега, ако можеш да правиш суши, значи сме намерили майстора на Лекси. Тоест... Аз разбрах преди малко, даже гледах и клипчето във Фейсбук. Принципно съм много слаб на сушито, ама ако искаш мога да наредим върху нея някакви други работи. Каквото и да е, ние реално няма чак толкова да го ядем. Друго нещо е важно. Може и домати, краставици. Не може върху Лекси да редим домати и краставици. То трябва да е нещо много такова изящно, финно, красиво, като нея. Така е, да. Съгласен. Чопска салата, не. Шегувам се, братле. Супер! Това смях. Така, да се забавляваме. Иначе добре си? Мисля, че да. Беше така турбулентна седмица. Много бой изядах миналия уикенд, но съм добре. И аз да ти кажа, и аз доста тежка седмица. Даже и в момента трябваше да съм на партито на Хардуел, но заради работата ми го пропускам. И си седиш къщи. И аз почнах вече да пропускам всички партита, абсолютно. Не съм ходил на парти. Има едно парти, което нищо на света не мога да ме накара да пропусна, и това е на Карл Кокс. Чудесно. Аз не съм ходил на Карл Кокс поне от 3-4 години. Мога да се видим там. Аз може би повече от тебе, ама за това парти не мога да ме накара да го пропусна никой. Все се кане и то времето минава и пробвах се на едно парти. Мисля, че последното, на което бях, беше на Свен Вет и някакси, да знам. Готино е, обаче напоследък така предпочитам някакви по-такива частни партита. Приятели, това, онова, си запалиме свещички, ароматни клечки, палиме това, онова, пиеме вода и така нататък. И си изкарваме хубаво. Гледаме, слушаме хубава музика. Да, разбирам те напълно. Готвиме си нещо. Като ми каза за тези частни партии, спомних едно парти 99-2000 година, може би бях още малък и братовчето ме заведе на едно парти в едно мазе, което беше такива точно тухлените огради, тухлените стени, и вътре имаше двама наши приятелчета диджеи, които пускаха на плочи и беше нещо уникално. Това е било в Пънка. Това е било там до центъра на София, нали, където метрото сега построиха. Да. Култово място. Точно тогава, спомням, всичко беше уникално, докато не дойдоха полицаите и не ме хванаха, защото нямам 18 години. Пънка беше брутално място. А то, между другото, много прилича на това мазе, в което ние сега трябва да влезем. Да. Помням си там долу, точно в подземието, нали, имаше един етаж долу, там бичаха Продиджи и всякакви такива брутални за времето неща. Имаше един гол блиц и нищо друго. Да ти кажа честно, мисля, че в момента това е много по-добро място, отколкото са така наречените дискотеки в момента. Беше невероятно. Сега насочваме вниманието към играта. Предлагам да почнем нещата поред. Първо отляво да видим тази стълбата. Дали имаме някаква активност покрай стълбата. Рафт с вино. Всъщност това е някакъв рафт с вино. Любител на вино. Тази стена вероятно струва повече от това, което съм изработил през последните 5 години. Доктора обича да си пива качествено вино. Извинявай, при мен картината е малко по-бавна. Няма проблем. Върху самата стълба няма активност, но стената с вино е това, да. Да. А на масичката с столчето, дали имаме? Нищо няма там.
задната врата предполагам, че ще е заключена, няма да бъде толкова лесно да я отворим. Това трябва да е място, където доктор Стайлс държи предишните си жертви. Така, тези отдясно, дали това са две врати всъщност? Една врата има, тук пише лична лаборатория и главна лаборатория. Всъщност, знаеш, ние пропуснахме. Виждаш ли долу в ляво има един бял, може би лист, не знам какво е, или аз се бъркам. Долу в ляво пред стълбата. Не, това е някакво отражение на светлина. Това е от лампата, да. Иначе... Ами добре, значи да... Иначе доста наблюдателен, браво. Така. Значи да пробваме тогава, освен първата врата, лабораторията едната. Вратата е заключена. И то остана и другата да видим. Личната е затворена сега, главната ще влезем обаче. Така. Къде да поразгледаме като начало? Ами добре, от начало да почнем първо от дясно, нека не пропускаме главна лаборатория. Така, нека не пропускаме нищо. Първо малката масичка от дясно, която е дали имаме някаква активност. Както и шкафа. Апаратура, има череп, много готино. Контакт. Разклонител. Мозъци в буркани. Цяло никаква активност. Нека штракне на мозъци, все пак да видим дали имаме нещо. Никога не знаеш кога ще ти потрябва резервен мозък. Така. Между другото, чули новината за този уникален доктор, който е решил да присажда, да прави трансплантация на глава? Да, това го прочетах днес и доста малко задачи мен като идея. Това е невероятно. Според мен това е естествена стъпка в еволюцията на човечеството. Ами да ти кажа честно, ако това се случи, според мен ще е нещо от нещата, които сме гледали, може би само по фентази филмите и ще бъде нещо доста интересно, не знам. Ще бъде доста интересно. Ами... На черепите дали имаме, може да направим нещо? Черепите. Формата на някои от тези е малко странна. Чудя се дали имат необичайни мозъци. Явно доктора колекционира някакви... Да. Добре, ми тогава зад нея, нека погледнем. Бележки има доста, книга. Даже мисля, че това са инструкциите, която е сгънатата бележка отгоре, върху лявото бюро. Леко четиво? Не, благодаря. Така, бележка. Да, ето го, ръководство пише даже сам. Госпожице Еверет, както споменах, трябва да сортираме файловете ми. Затова ви наех. Инструкциите са следните. В общи линии сортирайте папките по първа буква, освен ако публикацията е моя, нагласете я под P като публикации. Ако се отнася до Оксфорд, я отнасяте като О. Нагласите като О. Не очаквам да завършите работата си днес, но поне трябва да започнете. Добре, значи предполагам, че в смисъл тук уловката ще бъде, че даже и да започват с друга буква, ако са написани от него... Изкочи още една бележка, извинявай. Да, няма проблем, аз просто не ти казвам, че е малко... Закъсне. Скъпи господин Стайлс, случайно се нуждаем от доклада за оборудването, което дарихте в болница Джон Радклиф през 2002. Това е петото писмо, което ви пращаме за 2 месеца. Моля, изпратете ми листовката обратно до петък. С уважение, Сюзан Уитър, асистент на господин Хедли, отделение по клинична невробиология в Радклиф. Оборудване е дарил нашия приятел доктора през 2002. Така. Дали сега няма да не се отворила личната лаборатория, след като той накара да му подредим файловете? Възможно е, обаче... Но само. Да. Преди да я проверим, видя ли имаше активност горе вдясно на този орел или птица? Добре. Гарван. Някои от семейството на Стайлс харесват препарирани птици. Това си е чисто зло. Добре, освен може би само да видим активността, която беше на тази глава.
на тази скулптура, не знам. Прилича на викториански стил, готино е. Мога да видя това някой ден в гардеробната си, когато съм известна. Така. Ами, освен вече остана личната лаборатория. Добре. Надявам се, не съм пропуснал нещо. И аз се Всъщност книга. Аз май пропуснах, но нищо. Не, просто защото, нали така, че картината е малко по-бавно и мисля, че една книга видях, но нищо, нека ми все пак лично. Много ми хареса, че си емоционален такъв един. Така. Сега, да видим Натата е заключена. какво пропусна, защото ние вече се върнахме. Имаше една книга за срещи в ляво. Книга за срещи, точно така. 2002 някой е къщ на Буба. Това е много странен превод. Книга за Къщ срещи. на Буба. Това мисля, че се използваше за израз за хора, които са домушари. Как ги наричаме ние? Домушари, точно така. Това е жената от портрета в коридора. Значи жената на доктора е и тук явно на тази снимка. Неговата приятелка. Добре, всъщност имахме ли активност в дъното, където е този кафяв шкаф? Веднага отиваме там. Шкаф за картони, точно така. Същата бележка изкача пред погледа ни. Трябва да сортираме папките по първа буква, освен ако публикацията е моя. Пише доктора, тогава я нагласите под буквата с Пи като публикации. Ако се отнася до Оксфорд, под О. С О. Ами сега трябва да почнем един по един сега. Майко. Това ще е много интересно. Мисля, че това са папките от дясно, които са, нали така? Може би да. Така, органичен живот пише тук. И значи трябва с О, Л, значи трябва да е под буквата О. Електронна наука. Извинявай, само картината, не така, че е малко по-бавна и не мога да видя. Няма проблем. Електронна наука. Буквата е. Поред дясно, всъщност, не знам как ще е по... Да. Изкуство и мозък. Това. Къде? Ей. Сигурен си. Добре. Да. Жълта светлина. Наука на пътя. Първите две букви са всъщност на английски Yellow Light. Да, жълта той светлина. аз гледам. Да, ми значи това ще на буквата Y. Така... XYZ. Нямаме я, но тя би трябвало да е тук долу. XYZ. XYZ. Да, точно така, като е XZ. Да, долу вдясно, да. Така, следващата папка е Пътят ми на магистралата. My way on a highway. Това ще е под буква... Пътят ми на магистралата. Това дали няма да е някаква ловка да е написана от него? Нищо, нека да пробваме да е на буквата П все пак. На П. Добре. П personal, лични, нали така? П като, да, personal, да. Така. Не ни дава обаче там да... Значи ще е на буквата М. Нека не търсим ловката. Така. Публикувано. 1999. М. MRI. Може би нещо като Майерис. Значи, нека тогава да пробваме да е на Пи. Сега на... Не става обаче. Много странно. Не ще да влезе. Добре, значи отново на М. Лоботомия. LOB. На L. HNW. Как да не работиш. How not to work. На H.
Ма ти английски знаеш, бе, дай си бележника бързо. Аз говоря английски, руски и гръцки. Верно ли? Ерале малака, калай се! Препи на мато ли Никола Денехо Хроно. Така. О, ти го знаеш по-добре от мен. Как да не работиш? Забрал съм го. Така. H. Така. Да бъдеш или да не бъдеш? To be or not to be. Да. Ти? Не може ли е толкова лесно? Готово, доста съм бърза, каза сам. И сега мога да ровичкам. Забавно. Къде ще ровичкаме? Така, значи това се справихме. Къде ще ровичкаме? Значи, навсякъде ли може да отворим? Мисля, че да. Ако можем, нека да почнем тогава с буквата П. Нищо вълнуващо тук. Айде стигаме, нали? Тук са му личните... Така, какво друго? О. Знаех си, че ще кажеш О. Обаче и тук за изненада няма нищо вълнуващо. Стигаме. Как се казваш, доктора, как се казваш всъщност? Доктор се казваше Стайлс ли беше? Стайлс, нали? Да. Добре, нека да пробваме на S. Научни статии и други неща. Картони на пациенти. Всъщност, картоните на пациентите са вдясно, аз без да искам кликнах. Да, добре, нека да видим тогава картоните на пациентите. Нямаме върху тях неща. Не, те са всъщност тук в S. Обаче не можем да ги видим. Да. Добре, нека пробваме тогава по класическия начин да почнем от A, B, C. Нищо вълнуващо. Научни статии, картони на пациенти. Опа, отворихме едното. Силата на обикновения ум, електронна наука и е равно на МЦ на квадрат. Силата на обикновения... Значи може да видим и трите папки. Така, нека да почнем от силата на обикновения ум. Така, сега ще го разгледаме заедно с зрителите, но понеже времето така или иначе изтече, искам да ти кажа, че ще се радваме отново да се чуем. Много ще се радвам. Да, разбира се. И аз ти обещавам да се обадя и наистина обещавам да дойда в студиото само да намеря малко свободно време. Айде бе, време винаги можеш да намериш. Пиши ни на Winners, поне за да ти изпратиме награда през седмицата. Да, ще ми пиша задължително, пък и във Фейсбук ще пиша да измислим да направим нещо на живо, някакво забавление за зрителите с някакво готвено, пък хем да хапнем. Ще се радвам, чакаме да пишеш във Фейсбук непременно. Добре, леко. Айде, амиго, чао. Оставаме за сега тук на... Само секунда се връщаме към играта, за да прочетем какво пише. Необикновените сили на необикновените умове от доктор Дейвид Стайлс. Всички знаем, че използваме само 10% от мозъка си, но какви ли възможности ще имаме пред себе си, ако можехме да ползваме и останалата част от сивото вещество. Има билиони нервни връзки в мозъка. Когато човек се роди, невроните му изпращат тестови сигнали до други неврони и измерват отговора. Слабите ни връзки не са продуктивни, силните са. Ранните ни години определят неврологията на живота ни. Има цели мрежи от потенциални връзки, които не са изобщо използвани, защото в ранните си години не са ни нужни. Доказателство за това е едно момче, което е родено сляпо. Неговите сетивни органи са дотолкова развити, че то може да кара колело с невероятна скорост, въпреки липсата си на зрение. Видът ни продължава да се развива. Учените смятат, че в Древна Гърция не са виждали толкова цветове, колкото ние сега. Историк коментирал колко е брилянтен свети Август, защото когато четял на себе си, не е мърдал устните си изобщо. Науките, освен невробиологията, ни дават следи колко потенциал има в мозъка. Физиците са доказали, че мозъкът ни има специална връзка със света на материята. И средите на пси-проучванията, учените са демонстрирали, че мозъкът има способности, които не могат да бъдат обяснени. Следващите 50 години ще открием колко необикновени са мозъците ни, колко дълбоко са свързани невроните и как можем да събудим нови способности. Май 1997. Доктор Стайлс пише добре, но не вярвам в никакви психосили или паранормални глупости, казва сам. Продължаваме да ровим из досиетата със следващия зрител. Колеги, не е ли време за реклами? 3 без 10. Мисля, че имаме още време за зрител сега. Нека да го чуем.